Здравейте, скъпи приятели и уважаеми зрители на нашия канал! Днес имам изключително важна информация, която може директно да повлияе на вашето ежедневие и финансово състояние. Знам, че много от вас всекидневно се сблъскват с предизвикателствата на ниските пенсии, с постоянната борба да свържат двата края и с тревогите около растящите цени на храните, лекарствата и комуналните услуги. Чувството на несигурност е постоянен спътник на много пенсионери в България и аз разбирам напълно вашето притеснение. Но днес не съм тук, за да повтарям общо известни факти. Имам новина, която може да промени живота ви, започвайки от 1 май тази година. Това не е просто поредната промяна, а нещо, което е критично важно и засяга потенциално всеки един пенсионер в страната, особено онези, които са продължили да работят след навършване на пенсионна възраст. Затова ви призовавам да останете с мен до края на това видео, защото информацията, която ще чуете, е жизнено важна. Преди да продължим, моля ви да харесате това видео и да се абонирате за канала ни, ако още не сте го направили. Вашата подкрепа ни помага да достигаме до повече хора с актуална и полезна информация. Нека поговорим за същината на проблема и за това какво се променя. Досегашната система за преизчисляване на пенсиите за трудов стаж, придобит след пенсиониране, беше меко казано сложна, често тромава и понякога не напълно справедлива. Мнозина от вас сигурно си спомнят или дори са преминали през процеса на подаване на документи към Националния осигурителен институт, НОИ, с надеждата за увеличаване на пенсията. Често резултатът беше или незначително увеличение, или дори разочарование, защото процесът отнемаше месеци, изискваше събиране на множество справки и документи, а понякога се оказваше, че правилата не позволяват значителна корекция. Много пенсионери, въпреки че са продължили да работят активно след пенсиониране, предпочитаха изобщо да не се занимават с тези бюрократични процедури, отчаяни от сложността и несигурността на крайния резултат. Старият подход често не отчиташе адекватно промените в осигурителния доход или новия осигурителен стаж, което водеше до усещане за несправедливост и обезсърчаваше хората да търсят правата си. Например, ако сте работили още 5 години след като сте станали пенсионер, но през тези 5 години сте получавали значително по-висока заплата, отколкото преди пенсиониране, старата система не винаги отразяваше този факт по най-благоприятния за вас начин. Или пък самата процедура по подаване на заявления и изчакване на преизчисление беше толкова дълга, че много хора просто се отказваха. От 1 май обаче влизат в сила нови разпоредби, които целят да опростят този процес и да го направят по-справедлив и ефективен. Това е така наречения нов сюрприз или по-скоро дългоочаквана реформа. Основната промяна се състои в няколко ключови момента. Първо, въвежда се възможност за автоматично преизчисляване на пенсиите за трудов стаж, придобит след пенсиониране за определени категории лица, за които НОИ разполага с необходимите данни в електронна форма. Това означава, че за някой от вас може изобщо да не се налага да подавате молби, което е огромно облекчение. Второ, променя се формулата за преизчисляване, като се въвежда по-благоприятен коефициент за всеки нов месец осигурителен стаж. Това на практика означава, че всеки допълнителен месец работа след пенсиониране ще допринася за по-съществено увеличение на вашата пенсия. И трето, ще се взима предвид по-актуален осигурителен доход, което е особено важно за хората, чието заплати са се увеличили значително през последните години. Сега нека разгледаме в детайли какво точно трябва да знаете, кой трябва да се притеснява и кой не, както и да дадем конкретни примери с числа и ситуации. Тази част е изключително важна, за да разберете дали ви засяга пряко и колко. На първо място трябва да разберете, че новите правила са насочени основно към тези пенсионери, които са продължили да упражняват трудова дейност, т.е. да работят по трудов или служебен договор, или да се самоосигуряват след датата на отпускане на първоначалната им пенсия за трудов стаж и възраст. Ако никога не сте работили след пенсиониране, то тези промени няма да се отразят пряко на вашата пенсия. Въпреки това, дори и в този случай е добре да останете информирани, тъй като често има и други промени, които могат да ви засегнат. Кой трябва да се притесни или по-скоро кой трябва да е най-внимателен и да действа. Това са всички пенсионери, които имат придобит допълнителен трудов стаж след пенсиониране, независимо дали са подавали молба за преизчисляване до сега или не. Особено внимание трябва да обърнат тези, които никога не са подавали молба за преизчисляване, защото са смятали процеса за твърде сложен или ползата за твърде малка. За тях сега е моментът да проверят своите права.
съществувал, вече са подавали молба и пенсията им е била преизчислена по старите правила. С новите по-благоприятни коефициенти и методи за изчисляване е много вероятно да имат право на допълнително увеличение. 3. Предстои им да се пенсионират или са се пенсионирали съвсем наскоро, но продължават да работят. За тях новите правила ще бъдат приложими от самото начало. Кой не трябва да се притеснява? Както споменах, тези, които никога не са работили след пенсиониране. Също така, ако вашата пенсия вече е достигнала максималния размер, определен от закона, то допълнителен осигурителен стаж не би могъл да доведе до по-нататъчно увеличение, тъй като има таван. Въпреки това, дори и в този случай е добре да сте наясно с промените, защото може да има косвени ползи или да касае ваши близки. Нека дадем няколко конкретни примера, за да стане по-ясно. Пример 1. Мария Петрова на 70 години е пенсионерка от 10 години. След пенсионирането си е работила още 5 години като счетоводител в малка фирма, но никога не е подавала молба за преизчисляване на пенсията. Смятала е, че бюрокрацията е твърде голяма, а и не е вярвала, че ще получи значително увеличение. Нейната пенсия в момента е 500 лева. Според новите правила, с улеснения процес и по-благоприятния коефициент за всеки месец стаж, Мария може да очаква увеличение на пенсията си с между 50 и 80 лева. Това е значителна сума за нея, която може да покрие разходите за някои основни нужди, като например част от сметките за лекарства или храна, но и вече разполага с данните за нейния осигурителен стаж и доход по електронен път, което може да позволи и автоматично преизчисляване в определени случаи, без да се налага Мария да подава заявление. Ако все пак се наложи, процедурата ще е много по-опростена. Пример 2. Иван Димитров, на 68 години, бивш инженер. Работил е 3 години след пенсионирането си. Преди 2 години е подал молба за преизчисляване и пенсията му е била увеличена с едва 20 лева, което го е разочаровало. В момента пенсията му е 650 лева. По новите правила, тъй като се взимат предвид нови параметри за изчисление, както и по-благоприятен осигурителен доход за периода след пенсиониране, Иван Димитров има право на ново преизчисляване. Сега той може да получи допълнително увеличение от още 30 до 50 лева върху вече преизчислената си пенсия. Това е така, защото новите коефициенти и методи на изчисление са по-благосклонни към натрупания осигурителен стаж и доход в по-късен етап от трудовата кариера. Важно е да разбере, че старото преизчисляване не пречи на новото, особено когато има промяна в законодателството. Пример 3. Елена Георгиева на 65 години е пенсионерка от 2 месеца, но продължава да работи на половин щат като учител. Нейната пенсия е отпусната съвсем скоро. По старите правила тя трябваше да чака да натрупа определен период стаж, например 12 месеца, преди да може да подаде молба за преизчисляване. Сега с новите изменения за нея процесът може да бъде улеснен, като НОИ автоматично ще отчита натрупания стаж и ще преизчислява пенсията и на по-регулярна база, вероятно на всяка година, без да се налага тя да подава индивидуални заявления. Това е огромно предимство, което гарантира, че нейната пенсия ще отразява актуалния и принос към осигурителната система, без излишни забавения и бюрокрация. Тези примери ясно показват, че нововъведенията могат да имат реален положителен ефект върху доходите на хиляди пенсионери. Важното е да сте информирани и да предприемете необходимите действия, ако спадате към някоя от гореизброените категории. Сега да разгледаме по-задълбочено изключенията, скритите капани и неочевидните нюанси, които е абсолютно необходимо да имате предвид. Законодателството, дори и когато е насочено към облегчаване на процесите, винаги крие детайли, които могат да окажат съществено влияние върху крайния резултат. Изключение от правилата, не всички видове пенсии попадат под обхвата на тези конкретни промени по един и същи начин. Например, измененията се отнасят предимно за пенсиите, за трудов стаж и възраст. Инвалидните пенсии, наследствените пенсии и социалните пенсии за старост имат свои специфични разпоредби, които може да не са пряко повлияни от тези конкретни промени, касаещи осигурителен стаж, натрупан след пенсиониране. Разбира се, инфлационните индексации засягат всички, но тук говорим конкретно за преизчисляване на база стаж и доход. Ако сте пенсионер с инвалидна пенсия и сте работили след пенсиониране, също имате право на преизчисляване, но детайлите може да се различават и е добре да направите индивидуална консултация. Периодите на работа в чужбина също са специфичен случай. Ако имате осигурителен стаж, придобит в страна членка на ЕШО или в страна, с която България има сключена двустранна спогодба за социално осигуряване, тези периоди се отчитат по специален ред и може да изискват допълнителни документи и координация между институциите.
Важно е да знаете, че самоосигуряващите се лица също имат право на преизчисляване на база на внесените от тях осигурителни вноски за периода след пенсиониране. Скрити капани и неочевидни нюанси. Срок за подаване на заявления, въпреки че може да няма твърдо фиксиран краен срок за подаване на молби за преизчисляване, е изключително важно да не отлагате. Причината е, че преизчислената пенсия обикновено започва да се изплаща от датата на подаване на заявлението. Ако подадете молба днес, но сте имали право на по-висока пенсия от месеци или години назад, тези месеци или години може да не ви бъдат изплатени с задна дата, освен ако изрично не е предвидено в закона. Затова колкото по-рано действате, толкова по-бързо ще започнете да получавате увеличената си пенсия. Липса на документи, един от най-честите проблеми е липсата на всички необходими документи, доказващи трудовия стаж и осигурителния доход. Ако сте работили в предприятия, които вече не съществуват или имате загубени трудови книжки, това може да забави процеса значително. Но и разполага с доста информация в електронните си регистри, но не винаги всичко е налично. Уверете се, че имате трудови книжки, УП2, удостоверение за осигурителен стаж, и УП3, удостоверение за осигурителен доход за всички периоди на работа след пенсиониране. Дезинформация. Не се доверявайте на непотвърдена информация от съседи или познати. Много хора може да смятат, че преизчисляването е автоматично за всички, но това не е така. За някой ще бъде автоматично, но за други ще се изисква подаване на заявление. Винаги търсете информация от официални източници като НОИ или доказани експерти. Важността на осигурителния стаж. Не целият трудов стаж се взима предвид за преизчисляване на пенсията. Става дума само за осигурителен стаж, т.е. период, през който за вас са внасяни задължителни осигурителни вноски. Работата на черно или неосигурени периоди не могат да бъдат отчетени за целите на преизчисляването. Влияние върху други социални помощи. Това е много важен нюанс. Увеличението на пенсията, макар и желано, може да има нежелани странични ефекти върху други социални помощи, които получавате. Например, ако получавате енергийни помощи, целева помощ за отопление или други социални добавки, които са обвързани с доходен критерий, увеличената пенсия може да ви извади от обхвата на тези помощи или да намали размера им. Винаги правете сметка дали чистото увеличение на пенсията няма да доведе до загуба на други, понякога значими социални придобивки. Консултирайте се с служителите на Агенцията за социално подпомагане, ако получавате такива. Средноосигурителният доход за страната. Новите правила може да променят начина, по който се отчита средноосигурителният доход за страната при изчисляване на индивидуалния коефициент. Това е сложен параметр, който оказва влияние върху размера на пенсията. По-благоприятен подход към този параметр може да доведе до по-голямо увеличение за определени групи пенсионери. Дата на подаване на документи. Както вече споменах, датата на подаване на заявлението е критична. Уверете се, че заявлението ви е регистрирано с точна дата и час, за да се избегнат всякакви спорове относно началната дата на преизчисляването. След като разбрахме сложността и детайлите, нека преминем към най-важната част – практическите съвети. Какво конкретно трябва да направите, стъпка по стъпка, за да се възползвате от тези промени? Първо, определете дали спадате към групата, която трябва да действа. Както вече обясних, ако сте работили след пенсиониране и не сте сигурни дали пенсията ви е преизчислена по най-благоприятния начин или изобщо не е, то вие сте в тази група. Стъпка 1. Проверете личната си история на осигурителен стаж и доход. Можете да направите това онлайн чрез електронната услуга на НОИ с ПИК, персонален идентификационен код от НОИ, или с електронен подпис. Ако нямате ПИК, можете да си извадите такъв във всяко териториално поделение на НОИ. Процедурата е бърза и безплатна. Тази справка ще ви даде ясна представа за всичките ви периоди на осигуряване, включително тези след пенсиониране. Стъпка 2. Съберете всички необходими документи. Това включва трудови книжки, оригинали и копия. Удостоверение УП2 за осигурителен стаж и УП3 за осигурителен доход за периодите на работа след пенсиониране. Ако ги нямате, свържете се с бившия си работодател или с архива на съответното предприятие, ако то е закрито. Ако тези документи липсват и не могат да бъдат издадени, НОИ ще се опита да събере информацията по служебен път, но това може да отнеме време. Документ за самоличност. При евентуална необходимост, други документи, които могат да удостоверят вашия стаж или доход. Стъпка 3. Посетете териториалното поделение на НОИ по местоживеене. Най-добрият начин е да отидете лично. Подгответе се с всички документи, които сте събрали.
поискайте консултация с специалист по пенсионно осигуряване. Той ще прегледа вашето досие и ще ви информира дали имате право на преизчисляване и какви документи е необходимо да подадете. Не се притеснявайте да задавате въпроси и да искате подробни обяснения. Служителите на НОИ са длъжни да ви предоставят цялата необходима информация. Ако не можете да отидете лично, можете да изпратите заявлението и документите по пощата с обратна разписка. Можете да подадете документи и по електронен път, ако разполагате с квалифициран електронен подпис. Стъпка 4. Попълнете заявление за преизчисляване на пенсия. Образец на заявлението можете да получите на място в НОИ или да изтеглите от официалния им уебсайт. Попълнете го внимателно и коректно, като посочите всички периоди на работа след пенсиониране, за които желаете преизчисляване. Уверете се, че всички данни са точни и съвпадат с приложените документи. Посочете ясно, че искате преизчисляване на пенсията за трудов стаж и възраст на основание на придобития осигурителен стаж и доход след пенсиониране. Стъпка 5. Очаквайте решение. След като подадете заявлението, но има законово определен срок, в който да разгледа документите ви и да вземе решение. Този срок обикновено е до 2 месеца, но може да варира в зависимост от натовареността на администрацията и сложността на вашия случай. След като бъде взето решение, ще получите писмено уведомление. Ако решението е положително, увеличената пенсия ще започне да се изплаща от датата на подаване на заявлението. Ако не сте съгласни с решението или смятате, че има допусната грешка, имате право да обжалвате в законоустановените срокове. Поемайте инициатива, информирайте се и действайте. Вашето финансово благосъстояние е във ваши ръце. Споделете вашето мнение в коментарите отдолу. Смятате ли, че тези промени ще ви помогнат? Какво е вашето лично преживяване с преизчисляването на пенсиите? Вашите истории и въпроси са ценни за нас и за цялата ни общност. Не забравяйте да харесате това видео, ако сте го намерили за полезно, и да се абонирате за канала, за да не пропускате бъдещи важни актуализации и полезни съвети. Благодарим ви, че бяхте с нас. До нови срещи!